quanto se ne riciò l'as de offert. Ok. И днес ще направим първи епизод на тази поредица. Окей, върнем ги. Добре, сега да направим клипчето и на играта. Той прави клипче. Yes. На коя игра бе? На тази игра. Добре. Скинул! И какво да правим днес? Да протобеге? Какво ще направим днес? Не знам! В момента правя клипче! И на кой канал? На моят канал. Тей кул! Окей! Днес какво ще правим днес? Набирам това. Какво ще направим днес? Бивам тъпите зомбито! Няма. Тико. Ама тя ще е на куче. Това е от AliExpress. То беше вълко, ама с поп-сокет беше. Let's fight. Ама знаеш ли, че аз намерих чисто същата клопка на Жоро? Нях! Що? Ма тя е за iPhone, на Жоро има пакара. Аре към новата хора. Ама това е дъво! Аха! Това е хубава! Къде е? Да! Искам да си изсъдвам аз. Добре! Окей, тук обирам дрънканици, за да се направя къщичка. На Slim Kong какъв мап игра? Аз печелих всичко и ми дадам. Окей. Опа. И нищо. Имах 500 и нещо, но... Ястата. 300 и нещо. Значи само ми се падаха. Два пъти ще падна 250. От прайса. Хайде. Ето глей. Риджи. О, имам... Окей, сега да оцелявам и да се направим къщичка. Слънче плаха. Добре, да се направим сега къщичка. Не, не се направим къщичка. Хай се праша къщичка. Не. А, от този бутон. Сега да се направим... Едно такова. Напротив, беше нашия клип, а тя го имаме. Окей, това беше първи епизод. Чао! Ма аз искам да си искам.